сега Цвети и Радо трябва да започне един от двата отбора първи. Но мисля, че ще дадеш предимство на дамите. Да, чудесен си. Така, има, да, вижте колко влязах категории. Колегите сега ще пуснат от всяка категория. Има въпроси за един и за другия отбор. Много въпроси. Исторически факти, факти за мозъка, факти за котки, факти за природата. Дай сега да видим. Започваме с исторически факти. Слушайте вашия въпрос е това. Цвети, който първо ще чуе. Това беше добро. Каква нелепа случка води до началото на Втората китайско-японска война? А. Грешка в превода на прихванато съобщение. Б. Изчезването на японски войник. С. Авария от силна грамотевична буря. Д. Гаф на дипломатически прием. Китайско-японска. Втората китайско-а? Втората китайско-японска. Боже, тук трябва да... Може би е гаф, но това поне според мен е най-логично, защото те с тия техните традиции там неща, един малко си мръдна очите 2 милиметра наляво и все едно иска да го убие си. Нещо протокола обърка. Цвети, при нас не се търси нищо логично. Да. Нещо антилогично търсиме. А дали не е изчезнал японски войник? И къде да е изчезнал? Миняк си изчезнал. В грамотевична буря да изчезнал, Крис. Много нещо интересно, така като... Така се го представям, нещо нелогично. Грешка превода. Нещо говори ли е някъде на някаква среща китайци и японци? Нещо иероглифите, нещо е чертичка, някоя настрани. Нещо не да разбира се, трябва да е станало. Излезнал от ние ви уважаваме до вашата майка. Да е жива и здрава. Давай смело, щом звънне. Даваме ли? Давайте. Ами ти стрели. Аз малко се придържам повече към Никола. Изчезването на японски войник ли? Свети, ама не всички сме. Кой му трябва да е той японски? Добре. Тук си капитан. Грешка е прихваната с логично. Ами хич не е логично. И Хули коментира веднага на Криси предложението, което е вярно. Е, защо не ме слушате? Еми, не знам защо. Японския войник. Така. А цялото това нещо е известно като инцидента на моста Марко Поло. Той е до Пекин и там е минавало границата между Японската империя и Китай. Връждуват помежду си, има засилено военно присъствие непрекъснато. Едни непредвидени маневри има от страна на Япония на датата 7 юли 37 година. Леко се позаплашват, гръмне единия от едната страна, другия от другата, но нищо. Нищо, докато японците не виждат всъщност, че флагера си не се прибира един от войниците му. Войниците им, името е Шимура Кокоджиро. Шимура е причината да започне тази война, защото не се прибира. Японците решават, че е пленен от китайците. И на следващия ден, след изчезването му, на 8-ми, започва тази война. Същия следобед на 8-ми, малко по-късно, Шимура се прибира в флагера си. Вече е започнала войната и казва, че се е загубил през нощта. Отишъл малко да се отдалечи да отиде до туалетна, но се е загубил в тъмнината, не можел да се върне. Отишъл е на гейша. Шимура, но вече е късно. Шимура, сега слушайте вашия военен въпрос. Исторически? Исторически, да, също е интересен. Кое според професор Ри от университета в Торонто е доказателство за интелигентност? Хора, еми, да, това ли сме? Еми, нищо. Изчакай, това е лесно. Изчакай, малко започнахме другите въпроси. Малко да. Е за мозъка тук, да, за мозъка. А, има така, че... Отгоре. Какъв куриоз се случва войната между Руско-Австрийски съюз и Османската империя край румънски град? А. Австрийските войници се само атакуват. Б. Боят е изцяло ръкопашен. С. Румънското население напада и побеждава и двете армии. Д. Победата е разиграна на табла. Аз не мисля, че има войска, която да се му атакува, така че май трябва да го изключим период. Има и такива варианти. Знаеш, някой загинал от неприятелски огън, това не трябва да го изключваме. Днеш през нощта, ако атаката не може да различиш. Ти си не присмахи да се... Логично изглежда да разиграваш на табла нещо. Слушай, това е Австро-Унгария по това време, така че... Бойде изцяло ръкопашен... Край румънски град. Австрийските войници се само атакуват. Бой изцяло ръкопашен. Мене се струва, че румънското население ги натупва, както веднъж едни френски командоси бяха каснали България в една нива и ги ступахме. Ама напада и побеждава и двете армии. Ти представиш ли да се победят румънци и румънци? И да вика, ти какво бе, аз съм от... Да.
Аз съм склонен да повярвам на Георги, иначе е добра лойка. Не, това много хора е подвеждал в този живот, но ти благодаря за това. Нищо, айде, даваме отговор С. Чакай, имате време да коментирате на зрителите, им е интересно какво мислите, а не С. Не ви се струва, че може да е възможно да се разиграва на табло. Това е куриоз. Е, как война да се разиграе на табло? Куриоз не. Да показваме ли отговора вече? Да, показвай. Отговор Първо си решил, но е напада и побеждава и двете армии. Сега ще видим и дали така. Ще стане като в крайно неверен отговор. Е, чаква, крайно! Изравнихте! Крайно! Добре, айде погледнете кой е верният отговор. Самоатакуват се, казах ти, през нощта са се фанали. Ето, казах ти. Самоатакуват се. Абе, слушай, гледайте сега, понеже логично не разбирам от военни действия, но явно основната австрийска войска се предхожда от малка авангард. Част лека пехота, да. Която пък се предвожда от разузнавателен отряд хусари. Основната войска е малко по-далече, след това малкият отряд и след това най-отпред хусарите, които стигат до румънски град, почват да ги или се отцепят, почват местните да ги черпат с местна ракия. Хусарите се напиват здраво, малката част, която идва след тях, искат също да пият. Става конфликт между тях, почват да стрелят по тях, не за да ги убият, а за да се разкарат, да си пият косарите сами. Почват да бягат тази малка част. Основната войска вижда, че към тях идва някой, който стреля. Решават, че са турци, още повече един от възгласите на немски стоп звучи като Аллах по някакъв начин. Решават, че са турци, става патаклама зверска, почват да стрелят един срещу друг. От основната войска стрелят срещу малкия отряд, идват хусарите, почват и те да стрелят и става една... Страшна работа. Страшна работа. Да. В едно летище така се изпразнил, когато един руснак казал на жена си: Ала Ябар! Така, рязка команда стой на немския халт, която им звучи като Аллах. Не знам защо, но така. Има една жестока история. Стефан Данилов ми е разказал за снимките на Иван Кондарев на Никола Корабов. Ей, така е, трябва да пресъздадат една огромна битка и каскадьорите са наредени отгоре на баира. При един знак трябва да тръгне конницата надолу. Отдолу са взели на турчици, които пък трябва да заградят другата армия, да. От една страна да я ударат. В един прекрасен момент обаче основната армия не чува началото на снимките и се оттегля. Конницата тръгва отгоре и в един прекрасен момент Корабов се ядосва, вика: не, не, спрете, спрете, че се хаби лента. Да. Вика: спрете, спрете, уния приемат това за знак и тръгват и те. Тръгват и се получава така, че конницата напада своите. В Иван Кондарев го има това. Стефан Данилов го е разказал, жестока смехуния било. Е, тук, ама наживо са се нападали. Втория въпрос, малко неприятен. Сега, любите такти за мозъка, видяхте единия въпрос, май беше втория вашия, но слушайте, сега въпросът си за мозъка. Не, е техника. Кое според професори от университета в Торонто е доказателство за интелигентност? А, забравянето. Б, фотографската памет. С, липсата на махмурлук. Д, дългият палец. Да. Аз съм за забравяне. И аз съм за забравяне. Защото интелигентен, значи забравиш някои неща, да не ти се натрупа прекалено много информация, да можеш да приемаш друга информация. Това звучи логично. Много логично звучи, но да. Първоначално парадоксално. Но забравих въпроса. Забравих въпроса. Мене се ме дърпа къде палеца. Какво мислиш? Ама не да, не. Мене не ще дърпа палец, дълги палец. Аргументирай се, защо да е палец. Сякаш съм го чувала някъде. Сега съм го неспознато ми звучи. Хората са от палец. Мене ми прави впечатление така, че хората, които имат дълги пръсти, са изключително гениални и много талантливи. Моите не са много дълги. Примерно на Васил Боянов Азис, пръстите му са ужасно дълги и той е гениален. Разбираш, и това може да е някакъв знак за интелигентност, ама не съм сигурен. Не, не съм убедена, че са пръсти. И аз не съм убедена, затова номинираме. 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 Номинира забравянето. Еми да. Така, перфектната памет не е винаги доказателство за интелигентност. Да. Верен отговор. Браво! Аз бях сигурна. Пожелаваме ги. Всичко забравяме. Всъщност, мозъка на интелигентния човек може да погледне цялата картина, да види всичко без да запомня излишни детайли. Смята се, че това е защото не трупа такива, за да освобождава място за други важни неща. Но той успял да се ориентира и в непознати ситуации, във всяка една, поглеждайки и виждайки цялото. Mm-hmm. Така че
острата памет, това, че си запомнил всеки един детайл, всяко нещо, въобще не е признак за интелигентност. Ама ако забравя коя е столица на Унгария, примерно, не знае, че съм интелигентен, ами че съм прост, нали? Това е съвсем разбрана. Искам да го запазим това. Там цялостната картинка да анализираш не е свързано с съста. Да го уточним. Да. Всички да са ходили в Берлин, да. Така че... Така е. Да. Да. Но, слушайте вашия въпрос сега. Стоят на прага. Това с мозъка ми е... Аз съм била много интелигентна, без да знам. Какво се случва с мозъка ни, когато сме влюбени? А порозовява, Б издава звук, С свети, Д увеличава обем. Юлия, я погледни, да. Ето много лесно. Я погледни. Дали светиш? Дали не увеличава обема? Аз смятам, че увеличава обема си. Аз съм на там... То не може да излезе от мозъчната... В смисъл от кората на главата. Светлина ми мозък. Или метърчета. Макар си свети в розово, мозъкът ти като си влюбен. Значи, според мен е бейце, ами той може да порозовява, защото по принцип оглупяваш, а от сиви клетки стават някакви други, стават по-розови и оглупяваш по този начин, като си влюбен. Значи може да сменя и цвета си. Не знам, аз скоро не съм била влюбена, така че не мога да кажа. А издава звук. Обаче по някой път, като съм влюбена, наистина имам чувството, че се отвън, вътре нещо ми гърми в главата, така че може да извън да ви кажа честно. Че става тясно в главата? Не, че ми става тясно. Цел в главата ми става тясно и не само в главата, и в сърцето ми става тясно. Обаче някакъв се едно звук, такова като става. Радо, вдигни нещо въпреки нашите. Добре, ще отида с отговор, а порозовява. Не е лошо. Не е лошо. Това си мислиш, че се кръвоснабдява повече и оттам... Минали, логиката ми е, че нали е сив малко... и оглупяваш, и сивите вещества намаляват малките сиви клетки, както казва Пуаро, намаляват малките сиви клетки и става розово, което някаква такава логика си намери. Сега истината е друга. Вижте я. Значи, но това не е вярно, май. Издава звук. Свети! Да, така е. Това е при изследвания, при сканиране, ядрено-магнитен резонанс. Се оказва, че всички центрове в мозъка, които са свързани с удоволствието при един влюбен човек, буквално ето така светват, показват изключителна активност на мозъка. Там, където има допамин на един влюбен човек, там допамин, непрекъснато и много. Така че ето така изглежда мозъка на влюбен човек. Ето, аз се чудя защо на Жорко му светлите. Трябваше да загасим осветление. Ами вижте, сега много ми се искаше да минаме и по други въпроси, но вие се цукате. Котетата няма ли за котетата? И котетата после готен дзич ти каже сега няма. Свети, победи го. Да, това е положението. Вече хвана ли сега, че го пращам първо на ядрено магнитен резонанс? Да, за да разбереш истината. Точно така. Ами това е начин да разбереш дали е влюбено в теб гаджето ти. Пращаш го на ямара и виждаш. Свети ти мозък. Не разрязваш просто, като Ханибал. Да, можеш и лично да видиш. Моята рубрика ще говоря за толкова готини мъже, че се чуеш направо в кой да се влюбиш вече. Добре. Ако кажеш, че трябва, ти си ме накарала. Аз не исках, но... Времето лети, все по-далеко, ние го следим, но по-полека огънят гори.